приятели и добре дошли в новото ми видео, където съм решил да започна една поредица, в която да помогна на доста хора, които се чудят откъде да започнат, как да започнат да трейдват, как да се научат да трейдват. Ето тук ще започнем една поредица от самото начало на трейдването. Основните неща, които първо трябва да се научат, и след това вече ще преминем към по-сложните. Днес ще си говорим за кендълстикове и таймфреймове на чарта. Нека започнем първо от там, че това приложение, на което ще ви показвам, се казва TradingView. Може да си го изтеглите, напълно безплатно е всичко. И без да губим повече време, нека направо да започваме. Нека първо с кендълстиковете да започнем. Какво са кендълстиковете? Ето това са. Ето това са кендълстиковете. Принципно има и много други видове, от които може да си изберете, но тези са най-използваните и аз също използвам тях. Нека да нарисуваме, да покажем как се образува един кендълстик. Така. Доста точно станаха. И да, тук си е зелено. Тук. Хоп. Добре. Така. Значи, като видим този кендълстик, булиш кендълстика, при който цената отива нагоре, трябва да знаем, че цената отваря от това ниво. Ето тук. Ще го бележим с Open. Цената е отворила тук и е слязла надолу. Не е успяла да задържи това ниво и затова се е образувала тази опашка. Тази най-долната част на кендъла ще я бележим с Low. След това цената, след като не е успяла да задържи тук, продължила нагоре и е стигнала до тук. Това е най-високата точка на кендъла. Ние ще я бележим с High. Ето тук, това е хаят. Не е успяла да задържи и е слязла малко по-надолу и е затворила. Close. При булиш кендалите е така. При bearish кендалите е малко по-различно. Разликата е много малка. Отново в края на опашките си имаме най-ниска точка Low и най-висока точка High. След това разликата при bearish кендалите е, че те отварят от тук. Те отварят отгоре. И затварят тук. Ето вижте разликата. Булиш кендалите отварят отдолу и затварят отгоре, а пък при бериш кендалите разликата е, че отварят отгоре и затварят долу. Всичко друго, хайове, лоуве, мисля, че са напълно ясни, няма нужда да задълбаваме повече. Мисля, че беше доста простичко обяснено. Така. Сега да кажем нещо и за таймфреймовете. Значи таймфреймовете се намират ето тук. Ето тук, най-вероятно от начало, като си отворите приложението, като си го изтеглите и като си го отворите, няма да ги имате така наредени. Ето от тук може да си изберете на какви минути искате да виждате чарта. Принципно това са основните, зависи от стила ви на трейдване и така.
нататък. Нека да обясним това също, че ако дадем за пример 1 час, таймфрейм 1 час, след като дадем на кендъла, този кендъл отговаря на 1 час price action. 1 час price action. Демек, цената се е трейдвала в този 1 час по този начин. Този отговаря пак на 1 час. И така всички отговарят на по 1 час. Ако дадем на 15 минути, този кендъл от 1 час е разделен на 4 отделни кендъла. И можем да видим по-подробно къде точно е била цената и така нататък. И така до 1 минута. Ако слезем на 1 минута, можем да видим още по-точно как се е движила цената. И може би това е. Като за начало е това. Мисля, че беше доста просто обяснено. Благодаря ви за вниманието. Желая ви хубав ден и много успешни трейдове. Чао!